Здравейте, приятели! В това видео ви представям Катлея, Роял коняк или както там се произнася. Растението е закупувано от M&M Orchids World преди една година. И естествено беше цъфтежен размер, но все пак му трябваше време, за да се вкорени. И, както виждате, година по-късно вече е с цвят. Цветоноса е, ето тук, ако може така да фокусирам, направи, значи тук в основата, между листенцата направи едно много мъничко кълъвче, което от момента, в който започнаха да се развиват пъпчиците, до отварянето им мина съвсем малко по-малко от месец. При мен направи три пъпчици. Да ви покажа. Като първо се отвори това цвече. Най-задното, после ето това и след него сега вече се отваря и трето. От много ентусиазъм и ръчкане и опити за снимки успях да съсипя първото цвече. Може би в някакъв момент съм му бутнала полена, но вече повяхва. Добре, че има още две. Растението е така прилично дългичко. Но пък е много лесно за вкореняване и е изключително жизнено. Може да видите, цъфнало е от последната булба, която е малко по-пръчковидна. Такива са му булбите като цяло на самото растение. Двулистна катлея е, както може да видите. Всичките булбички са с две листенца. Ето тук може да видите едно друго малко кълъвче, което се надявах се всъщност да... Трудно е за фокусиране. От него да тръгне цвят, но явно то си имаше други планове. Засадена е изцяло в кори. Дори това, което ми прави впечатление е, че много малка част от тях всъщност са 9-12 размер, може би ето до тук, и нагоре съм допълвала с размер 6-9. На дъното има керамзит. И я отглеждам под фитолампи, изцяло под фитолампи. Сега последните дни, естествено, като тръгна да развива цветоноса, стана много дълга, трябваше да я измести от стелажа. И съответно я сложих на плота, където специално и вързах една фитолампа. Но с по-слънчевите дни, които идват, получава светлина от две места едновременно. Орхидеята има аромат. Малко по-силничък е за моя вкус. Така би го определила малко на, може би, сладък люляк или не знам точно как. Но е сладникав аромата. При огряване от слънцето се засилва естествено. Това, на което искам да ви обърна внимание, е, че цветчетата са доста интересни и от задната страна имат краска. Иска ми се да можех да ви покажа по-хубаво цвета и, но се оказа ден без слънце и съответно пък моето осветление вкъщи не показва правилно цветовете. Всъщност този цвят тук е много ярък и контрастът е страхотен. Повече е в вишнево-лилавата гама, отколкото не само бито
червеникаво, което може би се вижда в момента на видеото. За да добиете реална представа наистина за цветовете на цветчетата, разгледайте в интернет, има много хубави снимки. И много съжалявам, че не мога да ви покажа реалната красота на тези цветчета, защото наистина са много красиви. Толкова от мен и от Cattleya Royal Cognac. До скоро!